Чиста класа в лека категория Джош Джонси. Това е една ретроспекция към предния матч и към предните матчове на Джош Джонси. Той е роден в Лондон. Виждаме някои от най-добрите негови изяви. Успя да бие Копривленски в по-ранно издание на Глори. Под номер 52 в Лос-Анджелес бе то. Нашето момче е под номер 5 в категорията и за последно победи Мохамед Ярая, марокканската звезда в тази категория. Месец по-късно контузи лявата си ръка, но от август тренира много здраво в Париж. Ето го успеха над Мохамед Ярая на Глори 66. Един от нокаутите, които Стоян Копривленски постигна, беше определен под номер 1 в Глори. Нокаут с хайкик. Изключително силен с този прием е нашия. 20-годишният бургазлия. Се надяваме, че ще се справи. И втория си опит срещу Джош Джонси, една от легендарните фигури в тази категория до 70 кг. 11 победи и 3 загуби за Стоян Копривленски на професионалния ринг. Снайпер е неговото прозвище. Готов съм да се бия с всеки, искам да срещна шампиона. Нокаут номер 1 за 2017 година. Ето го този хайкик, с който той спечели тази награда. Страхотни фронт кикове, летящи колена, всичко в арсенала на нашето момче. Изключително интелигентен младеж, който има диплома, висше образование, капитан на кораб е той, съвсем пълноправен. Ето го, появява се пред публиката Шенжен, Китай. Стоян Копривленски. Традиционна българска фолклорна мелодия. Изключително техничен, както го интродуцираха, човек, който винаги изглежда в топ форма. Последният му матч в Глори беше технически нокаут срещу Мохамед Ярая, един страшно агресивен мароккански боец, който от немалко хора беше сочен като фаворит. Тогава обаче нашия го съсипа за горе-долу 2 рунда. В края на юни нашето момче постигна своята 4-та победа. Спомнахме ви на Глори 66 в Париж, иначе 11 победи и 3 загуби, 5 от тези победи с нокаут. В Глори 4 победи и 3 загуби, 2 от победите и с нокаут. Ето и Джош Джонси, живее и се готви в Ванкувър, Канада. Иначе е роден в Лондон. Много атрактивен боец, наистина. Много зрелищни техники изповядва. Техничен състезател. Любимец на най-малко от феновете на Глори. Именно благодарение на това. Брутални колена, както виждате, вкарва в главата на съперниците. Видяхте едно такова срещу представителя на Армения и действащ шампион Марат Григорян преди малко. Той е бъдещето на спорта, както го описват някои. Сам се определи така. Да. Вярвам, че съм бъдещето на този спорт. Той победи с единодушно решение в Майами на Глори 68. Ето го Джош Джонси. Тежа 69 кг и 600 грама с 30 победи и 10 загуби в своята кариера. 15 от тези 30 победи идват с нокаут. В Глори има 9 победи и 7 поражения. 5 от тези 9 победи идват с нокаут. Той е под номер 4 в ранглистата при 70 килограмовите. И двамата са високи по 180 см. Българинът е по-тежък с 300 грама. Излъчва огромна увереност Джош Джонси. Много нестандартен боец. С страхотен опит, разбира се, и с много добра подготовка.
Той вече веднъж игра в матч за титлата на Глори до 70 кг, загуби обаче от Сити Чай Ситсон Пинонг. Сега се е устремил към нова среща, която да го изправи за шампионския пояс, но има време до тогава. И двамата заявиха намеренията си да се наборят за титлата, която е притежание на Марат Григорян. Забележете предимството на Копривленски в обсега. Това е 9 см. Иначе абсолютно еднакви са на ръст. Двамата 300 грама по-тежък е нашия. Голямо е предимството на Джордж Джонси по отношение на броя мачове, но победите процентно са повече за Стоян Копривленски. Процента на нокаутите леко по-голям за Джордж Джонс и всъщност точно половината от мачовете, които той е изиграл, които мачове ги е спечелил с нокаут. В Глори също по-голям опит за Джордж Джонси, двойно близо. Но пък виждате, 7 пъти е бил нокаутиран. Два нокаута пък има. Обича джебовете и лоу-киковете като стил Джордж Джонси. Стилът е много адаптивен на Копривленски. Той е, поне за мен, по-техничен от своя съперник. Джордж Джонси, роден на 10 февруари 1993 година в Лондон. Отборът му е WKX Vancouver Team. Зауер. Треньор му е Анди Зауер, една жива легенда. И разбира се, световен шампион от сериите Супер Макс до 70 кг в К1. И така, в черния ъгъл шампион на претендентите в турнира на Глори с 11 победи, само 3 загуби, с 5 нокаута. В Глори само 4 победи, 3 загуби, 2 победи с нокаут. Той е номер 5 в ранглистата на Глори в категория до 70 кг. Висок е 180 см, тежи 69 кг и 900 грама, на 25 години. Идва от България, това е снайпера Стоян Копривленски. Fighting out of Bulgaria, here is Stoyan, the sniper, Kopривленски. Неговият опонент, който е в белията, Джордж Джонси, 26 години от Канада, висок 180 см, тежа 69 кг и 600 грама, с растег 176 см и половина, 30 победи и 10 загуби, 15 от тези победи идват с нокаут. В Глори 9 победи и 7 поражения. 5 победи идват с нокаут. Той е под номер 4 в ранглистата в тази категория. Забележете сега виртуозното движение, с което ще се покаже пред камерата. Има си заучено отиграване. Се надяваме, че днес ще се справи с него Копривленски. Джан Хани ще бъде арбитър на двубоя помежду им. 3 рунда по 3 минути и в тази среща. Голямо уважение има между двамата. Респект, който е засвидетелстван във всеки един момент. Видяхме дори в интервюто на Джордж Джонс и той каза, че наистина Стоян Копривленски е в елита, в световния елит на този спорт. И това е наистина така. На Кантара няколко дни по-рано двамата също демонстрираха респекта помежду си. Матча сега започва. Един лоу-кик на Джонси. Това е лоу-кик, но с десен прав в отговор на Копривленски. Хубави кросове, които попаднаха в гарда на Джонси. Той отново вкара своето силно оръжие. Лоу-кик сега обаче. Чудесен лоу-кик на нашия. Вътрешен лоу-кик отправи Джонси. Трябва да е страшно внимателен за хай-киковете на Копривленски. Той знае това най-вероятно. О, хубав фронт-кик. Серия от крушета. За съжаление в гарда на съперника. Много добра бързина с ръцете показва Копривленски до тук. Хубава комбинация. Лоу-кик след левия прав и пуш-кик. Увеличи дистанцията в момента Джонси, след като видя, че нашия тръгна да го натиска.
Абсолютно идентичен стил имат и двамата почти. Хубава атака на Копривленски. Много добра продължителна комбинация видяхме от него. Тук се предпази от удара на Джонси и контрата беше добра. С по-голяма скорост действа нашия сънародник, което е добре. Ниско долу в пищяла атакуваше Джош Джонси. Копривленски сега атакува в тялото. Десен ритник отново в тялото. Да, откри му се съперника. Удар в тялото. Сайдкик добре се справи. Браво, с дясната ръка добър удар на Копривленски. Сега с левия ритник в тялото. Джонси с десен крак контрира. Хубав лоу-кик на канадеца. Сайдкик сега, който бе хванат на време от Копривленски. Хубаво коляно в тялото на съперника. Страхотна реакция на Стоян Копривленски. Браво! Пушкик. Нов чист удар. Тук спининг бек фиста не се получи, но с десния крак. Чудесна реакция на нашия. За съжаление, добро беше това ляво крушение на Джонси. Контрата от два удара на Копривленски се получи добре. Кара десен прав преди това Джонси, сега фронт-кик. С лявата ръка хубав удар на Копривленски. Тук в гарда може би беше удара с лявата ръка. Изпусна този лоу-кик. Прекрасна контра на Копривленски. Няколко удара завършени с ритник в бедрото. Тук лошо беше. Десен прав на Джонси. Ляв ритник на Копривленски. Ляв прав на Копривленски. Тук един апъркът обаче май отнесе. Много добро темпо. Хубава размяна сега. Крушета и лоу-кик. Фронт-кик сега. Малко повече удари нанесе Копривленски в първия рунд, който завърши с хай-кик на съперника, който не бе чак толкова близо до целта. Едно на ръка, че сме пристрастни ние двамата. С теб, обаче на мен ми се струва, че трябва за Копривленски да е първия рунд. Нанесе малко повече удари, отколкото съперника. И разбира се, в самото начало на рундът бе много по-активен на Стоян. Това струва ми се несъмнено. Тренира от 9 годишен Джош Джонси. В неговия ъгъл са баща му и брат му, които са бивши бойци, двамата. Стив Джонси и WKX. Видим как ще ролира по-нататък Копривленски. Дано да изведе нещата до победа в своя полза и да си върне за онази загуба. Подхлъзна се преди малко Копривленски. Чакаме решението от първия рунд. Прекрасна серия. Виждате, 31 на 5 са общия брой чисти удари за Стоян Копривленски. А няма как рунда тогава да е за Джонси. Така ми се иска, честно казвам, пък така си и мисля. Този път силен ритник в ребрата от Джонси. Силен ритник на Копривленски. Ляв прав на Джонси. Сега се отвори. Сега обаче се откри добра комбинация на Копривленски. О, страхотен сайдкик. Трябва да го притисне до въжетата. Преди малко го бе сторил Стоян. Фронт-кик. Добре, попадна в целта. О, залъгващо движение с хай-кик в главата на съперника, който отговори с удари в гарда. Тези кросове попаднаха в гарда. Няма защо да се притесняваме. Спининг бек-кик, който попадна в целта. За съжаление. Сайдкик. Това беше ляво крушение на Джонси, което беше добре оформено. Лоу-кик, който извади от равновесие Копривленски. Не е нокдаун това. Неприятен лоу-кик. Фронт-кик. Българинът обаче не бе разклатен от този лоу-кик. Спининг бекфист, който ако бе попаднал в целта, щеше да порази Джонси със сигурност. Апъркът обаче. Наведе се Джонси и бе наказан. Лоу-кик. Опит за летящо коляно.
Много добре се пази нашият. Дясното крушение на Джонси беше хубаво. Нашия обаче отправи един юмрук в черния дроб на Джонси. Много висок стандарт на кикбокс, много висок. Сега обаче хайкика разклати, а всъщност подхлъзна се Копривленски, не го разклати чак толкова. Коляно в тялото, десен пушкик. Този рунд е за канадеца до момента. Сайдкик, лоу-кик в отговор на съперника. Добра серия. Трябва да го държи на дистанция Копривленски. Много динамичен матч показва двамата. Сега Джонси беше принуден глухо да се защитава. Дясно кроше на Копривленски. Пушкик. Между другото се и подхлъзна Джонси в тази ситуация. Изяде още едно дясно кроше. Лоу-кик, прекрасен. Десният прав на Копривленски беше много добър. Ето тук му отскочи главата на Джонси в съвсем момента на гонга още един път. Любопитно, доста любопитно как ще бъде оценен този рунд. Тъкмо като каза, че е по-добър за Джош Джонс и нашия се вдигна след това и успя да нанесе една серия на превъзходство. Предимството идва за съперника заради този лоу-кик, който свали нашият. Но да се надяваме, че първи рунд е присъден в полза на Копривленски, който не видяхме изписано на мониторите. И аз не видях, честно казано, нещо, което по-скоро пропуск на организаторите. Ето го това. Чисто подхлъзане си беше. Оцели го в пищяла, но няма как да се даде нокдаун за удар в пищяла. Ето тук с хайкика. Хайкика отново беше в дясната ръка на Копривленски. Разбира се, имаше тежки удари на Джонси. Това не може да бъде отречено. Но каква ли е оценката до този момент? Прекрасен кикбокс. Както и да завърши двубоя, можем да бъдем изключително доволни от качеството. Няма съмнение. Ми се, минимум 1-1 трябва да са рундовете. От гледна точка на нас, разбира се. Няма да излезе да дадат общия резултат след първите два рунда. Точно сега. Организаторите лоу-кик, който поразклати самочувствието на Джонси. Видяхте как го намери в левия крак. Фронт-кик сега, който го изтласка към въжетата. Прекрасна серия в тялото. Още един сайд-кик. Много силно започна да играе с левия крак, специално Джош Джонси. Сега още един лоу-кик, който нанесе поражение на Стоян. Той обаче отвърна с прави удари в главата на съперника. Сега хай-кик. Фронт-кик. Супер попадение бе това. Не, това беше подхлъзване. Даже бих казал блъсна съперника Джонси. Този пушкик беше силен. Много силен при това. Впечатляваща е бързината на Стоян Копривленски. Видяхте с ясната ръка как ковна Джонси. Още един път, този път с лявата. Направо светкавично бързо действа Копривленски. Разкървавено се на Джош Джонси. И това е показателно. Един от критериите. Лошо. Много хубав хайкик, който буквално изхвърли протектора от устата на Копривленски. Зрелищна техника беше това. Един от критериите, които са най-високо поставени в оценяването на съдиите, е именно общия брой на щетите, които са нанесени по противника. И този разкървавен нос би трябвало да е много сериозен атестат за случващото се на ринга. Сега трябва да използва близостта до въжетата на съперника и да опита да го довърши. Но контратакува доста добре Джонси. Не може да му се отрече. Великолепна физическа подготовка и на двамата. Виждате, вече сме в втората половина на третия рунд. Супер динамичен продължава да бъде матча. Хубав фронт-кик. Сега вече близо до въжетата лоу-кик. Простете, фронт-кик, който за втори път бута на земята Копривленски. Много по-удобно се чувства, когато вкарва кикове в тялото на нашия канадеца. Още един прекрасен опит за хай-кик. Боди-кик на Копривленски. Добра дистанция задържа този път българина. Добър удар с лявата ръка. Хубава серия. Пак с лявата ръка. Цел на съперника в главата. Пушкик, който за малко пак да се бори нашия, но си устоя на краката.
не прецени добре дистанцията Джордж Джонси. Трябва да търси тук нокдаун, поне според мен Копривленски в трети рунд. Ето го момента, в който той вкара фронткик и свали най-после съперника на земята. По този показател поне уравновеси малко нещата. Още един пушки копита. 10 секунди до края. Няма време. Наистина Джордж Джонси опита някаква зрелищна техника, която може би Ролинг Тъндър се озаглавява. Наистина няма начин да предвидим как ще завърши според съдиите този матч. Най-равностойният от началото на нашата програма и за наше щастие най-атрактивният, най-техничният, най-красивият двубой. Джордж Джонси вярва, че е спечелил матча. Честно казано, изключително равностоен матч. Единствената статистика, която ни показаха от началото на матча, беше в началото на втория рунд, когато видяхме чистите удари, които бяха огромно превъзходство за Стоян Копривленски. 31 на 5, ако не се лъжа, бяха те. Точно така. Всъщност, ако има показател, по който да оценят в полза на Джонс, и това са фронткиковете, които попаднаха в стомашната област на Копривленски и го свалиха на 3 пъти на ринга, но в крайна сметка той също отговори в края на матча точно с подобен удар. Повече удари с ръце вкара Копривленски, това е вън от съмнение. Или е равенство, или за съжаление с тези фронткикове, може би лек аванс за канадеца, но по-агресивен бе нашия боец. Отново с уточнението, че ние тук и двамата с теб сме забележително пристрастни. На мен ми се стори, че по-активни и по-композирания боец беше Копривленски. Много по-ясна идея имаше какво иска да направи, по какъв начин да се предпази от силните страни на противника, как да издебне пролуката в неговия гард. За съжаление вкара два залъгващи хайкика в главата на бургазлията Джонси, да видим дали те няма да натежат в полза на канадеца, но равенството, поне според мен, или победа с 2 съдийски гласа за българина изглеждат най-логичното решение. Като равенството го слагам на първо място. Лично мое мнение. Равенството, съмнявам се, че равенство ще има. Вероятността е просто минимална да се стигне до равенство. Но 2 на 1 съдийски гласа или по-скоро 2 на 1 рунда за Копривленски ми се вижда напълно справедливо. Виждаме шампионските битки от началото на Глори до този момент. Някои от тях са вече съвсем заключителните преди това издание на Глори. Една от защитите на шампионската титла на Рико Верховен. Поредната, 9-та или 10-та ще видим на 21 декември на живо, но сега първо ще ни покаже статистиката, вярвам, по рундове и по зони, и по чисти удари, и по нечисти удари. Ето най-интересните моменти от матча. Първо. Като техническо ниво този двубой бе най-добрият, с най-много размени. Жалко, че този спининг бек фист не успя. Но последвалия удар влезе съвсем чисто. Лоу-киковете бяха много болезнени за канадеца. С боксовите си умения Копривленски осъществяваше натиск върху съперника. Нееднократно при това. Видяхме преди малко в момента, в който беше така нареченото събаряне на Копривленски след удара в пищяла. Тъкмо Копривленски беше избягал от опасен удар на Джонси. Сега виждаме един опасен удар, който влезе в главата. Много добре се пазеше с много висок гард бе Джонси и разбира се използваше добре краката си, страхотни кикове вкара, но като цяло супер зрелищен двубой с лек превес за нашия сънародник. Виждате по статистика 36 на 25 чисти умруци, 52 на 22 ритника, повече от двойно по-голямо превъзходство. Ритниците 2 на 1 отново за нашия, 90 на 48. Двойно превъзходство при чистите удари, двойно, че и отгоре при активността. И при условие, че нямаме нокдауни, победителят изглежда ясен. Дано, да чуем. Поделено е решението. 29 на 28 за Джонси. 30 на 27 за Копривленски. Внимание! И останалите трима дават 29 на 28. Логично, но в полза на
28-29在黑方，30-27在白方。另外3位裁判给出28-29。Your winner by split decision, Josh. Джош Това е Джонси. несериозно. Отново с сплит decision, за съжаление.